По повод 135 години от освобождението на България от турско робство и 200 години от основаването на град Тараклия, Република Молдова, на 5 март ни гостува Театъра на бесарабските българи «Смешен петък». Те представиха пиесата «Професорът», драматургия на нашия съгражданин писателя Георги Балабанов. В пиесата той поставя на вниманието на публиката проблема за изоставените от родителски грижи деца и тяхното приемане от нови семейства. В драмата участваха актьорите Валентин Дмитриев, Виктория Войтович, Федора Некит, Виталий Иванов, Надежда Чубан, Максим Кара, Олесия Киосе, Георги Попов, Марина Константинова, Артем Артемин и Татяна Дереволкова. От 2001 година българският театър в град Тараклия е професионален. Гастролите на най-младия български театър в Молдова преминават с голям успех, както в градовете на Република Молдова, така и в България. Неговият ръководител и главен режисьор Иван Боримечков е удостоен с българските отличия орден Иван Вазов и паметен медал Паисий Хилендарски, присъдени от Държавната агенция за българите в чужбина за съществен принос в съхраняването и популяризирането на българската култура и традиции. Драмата «Професорът», която бе представена, е третата драма на наш съгражданин, която се е играла от театъра на сцената на читалище Олимпи Панов в град Тараклия. Като първата е «Бели гълъби», отново на Георги Балабанов, а втората «Чудо за приказ» на Георги Шивачев. В края на вечерта господин Георги Георгиев, заместник кмет на община Генерал Тошево, поздрави трупата на Боримечков и им поднесе цветя и подаръци от името на общината. Господин Георги Балабанов от своя страна подари сценарий на театъра, който ще се използва за честванията по повод 200 години град Тараклия. Той предостави на Бесарабския театър и третата си авторска пиеса, както мъжки и женски фолклорни костюми за водещите на предстоящите чествания.